деца категория 57 кг, победа за Тамара Балот, Унгария. Мати 57 кг, the winner is Тамара Балот, Унгария. Още веднъж да напомня на треньорите, че за веднага след края на срещите ще бъде теглен жребия с свободния стил тук в зала Колодрума. The draw for men's freestyle will be after the women's matches today. Тъпик бе категория 72 кг, победа за Виктория Чоу, Полша. Матви 72 кг, the winner is Виктория Чоу, Поланд. Последна среща на тъпик бе категория 57 кг.